Здравейте! Ето, че сагата продължава с този безкабелен тример за трева, който миналата година така не можа да ми сработи, не работеше. Който не е гледал предишния клип, там горе ще се появи подсказка за него. Ако не, вижте в видеята ми и го намерете. Оня ден си отварям телефона, получавам СМС. Имате пратка, дължите 6,59 секунд. Викам, каква е тази пратка, как нищо не съм поръчвал, кой ме изпрати, и после гледам по номер на товарителницата, пише подател Пловдив, еди кой си, Турба БГ ЕОД. Всъщност, сега ще ви го снимам да го видите. Турба ЕОД, Панталеев, от Пловдив, ми изпраща нещо за 6,45. Аз нищо не съм поръчвал, викам, тия са ме изпратили някаква бомба тук да отмъщение, сигурно най-накрая Комисията за защита на потребителите се е активирала и ги е глобила нещо. Обаче викам, не съм поръчвал, не са ми се обадили по телефона, не съм получил някакъв мейл, че нещо ще ми изпратят и си мълчах. Обаче тия такова няколко пъти ми пращат съобщения, обаждат ми се по телефона и викат, господин, имате пратка, трябва да дойдете си я вземете, иначе ще да начисляваме магазия. Викам, нищо не съм получавал, бъдете се на този подател и се разберете, нищо не съм искал. Той вика, ако трябва да я върнем, ще трябва да платите разходите за връщане. И реших да пиша на тия турба ЕОД, звънех им няколко пъти по телефона, пак са ме блокирали, не искат да говорят с мене. Писаха ми един имейл, така и така, нали, тази пратка сте ме пратили, ма за какво и за какво трябва да плащам. И те, да видиш, ми се пишат ми обратно, отговарят ми и ми казват, че видиш ли, понеже трябва да върна този стария тример, който не работи и ще трябва да платя, нали, транспортни разходи за връщане, пак техна не им трябва, защото е повреден. Затова директно ме изпращали нов. И да съм платил нали, транспортните разходи, все едно съм изпратил нова. И към добре, аз ще го взема. Взех го, викам 6,45, все толкова, 6 лева, едно кафе, 2. И го взех това, сега ще го отворя и ще видя какво са ми изпратили. И да, ще го отворя. Предполагам, че са ми изпратили нов тример. Накрая комисията се стигнала до тях след една година горе-долу. След една година някакво развитие по случая има. Глобили са ги или са написали предписание и те ми го изпращат това, но нито ме уведомяват, нито нищо и искат да спестят транспортните разходи, затова го пращат и за моя сметка. Та, сега го отварям и да видя какво са ми изпратили. И същия тример, изглежда същия, и две батерийки. Този път са опаковани, предишния плик не бяха опаковани. Тук сега, като имах проблем предишния път, ми казаха да ги зареждам 6 часа, 8 часа, не знам си какво. Според мен достатъчно ток трябва да има в тия батерии. Направо ще пробвам едната батерия, да видя какво ще се получи. О, чудо! Работи! Представете ли си? Виждали сте на камерата. Което ме навежда на мисълта, че може би предишното сме го подали с капани батерии и проблема в батериите, които в предишното видео замерих, че не са 36 волта, а са 20. И сега ще взема да проверя този случай, ще взема другата машина и ще пробвам с нея. Обаче това са други батерии. Всичко изглежда едно към едно, но батериите са други. Да. Предполагам, че има проблем с батериите и са сменили нещо, иначе същите надписи, абсолютно едно към едно изглежда, но батериите са сменили дизайна. Тази батерия не става.
Добре, поне има някакъв напредък. Може би ако се набира 36 волта батерия, ще пробвам да някой дизайн, а тук е тотално сменен. По-дебели, по-широки, тук са сменили тия клеми. Пише едно и също. Нека да пробвам и другата батерия. Ще не би пък другата да и тя дефектна. Работи. Така, драги ми зрители, получих вече тример работя след една година, след като си закупих друг. Така ще имам вече два. Надявам се този да работи добре, ще го пробвам. Може би ще направя клип с неговата проба. И какви са изводите? Изводите са, че пак спестиха едни пари да им връщам това устройство старо неработещото. Очевидно нямат сервис и не поправят нищо, а ги фърлят бокулка и го пишат загуба. Така че сервис няма, това съм вече сигурен. И да, опитват се по всякакъв начин да спестят батерии. И третия извод е, че все пак има работещи институции в България, макар и твърде бавно да работят. Имаме резултат. Имам резултат вече. Продукта ми рекламацията е уважена, въпреки че е минала една година и сега не е ясно колко време важи тази гаранция, още една година ми остава или две, след като са ми го върнали, след като срока беше 30 дни уж за отремонтиране. И това положението. Надявам се, че ви беше интересно и забавно. Това беше всичко от мен за този епизод. Чао, до нови срещи! Работи, бе!